Здравейте, радвам се да ви съобща, че моите срещи даваха резултат. Васил Бошков се съгласи да спонсорира нашото момиче Мартина Гордиенко, която аз мисля, че ще стане бъдещия световен шампион на България по моя тай кикбокса. Ние сме нямали жена в тази категория световен шампион и въобще много се радвам, че успях да я намеря спонсорство. Другото също много важно, се договорихме с тях, тяхните застъпници да гледат за наши гласове, евентуално като се явим с една бъдеща партия, коалиция, и това ще спести страшно много фалшификации, време, нерви и пари от наша страна. Това е много добро постижение. Иначе те си имат техен път на развитие, техна идеология, ние си имаме наш път, наша идеология. Много не пречи взаимно да си помагаме в изборния процес. Сега в момента търся още една-две организации, ако може да направим същата договорка, взаимно да си разменяме застъпници с цел да намалим фалшификацията колкото се може повече на изборите. Това ми е, това ми е основното, което в момента се опитвам да направя. Иначе нашата идеология си е наша идеология. Това, което аз изповядвам, е коренно различно от всичко, което е в момента на българското политическо пространство. Но това не пречи да си имаме джентълменски споразумения, конкретно в изборния процес, защото фалшификациите вредят на всички. Благодаря ви. DJ Thorns on the mix.